Daha klipçiye zaten geçe. Спорен геве. Што не можеш да се дигне за ника од стола, по цял ден стоиш нета и играеш лига. И критикуваш хората. Намразваш зените, само защото тях не се е бал. Газът е дебел като самосвал. Што не вземеш да излезеш малко да поспортуваш? Што не можеш да се дигнеш за ника от стола? Най-дългата разходка в кухнята до хола, а? По цял ден стоиш в нета, пред компютърчето играеш лига и само критикуваш. По цял ден не можеш да отлепиш замика от компютърчето, от столчето. И най-дълго да ти разходка кухнята до хола. Разбираш ли? Що не знаеш да поспортуваш нещо? Цял ден играеш тук лиги, миги, де да знам. Не знам, просто си гей, че ти го казвам. Пълен гей. Гей. Обратен. Това е. За мен. Излез да поспортуваш малко, няма да излез. Газът ти е дебел като самосвал. Намразваш жените само защото тя не се е бал. Добре, че аз ти намерих една курва да станеш мъж. Добре, че аз ти га пуснах да га наебеш. Добре, че аз накара хората да ти га пуснат да га наебеш. Защото ще останеш действен, действен пенсионер. Благодарение на мене. Взем пробай с жена ти, кам, няма да е зле. Защото само с мъже пробваш, че си гей линия, бърто. Разбираш ли? Разбираш ли, че си някакъв супер гей линия? Що не можеш да се дигне за ника от стола, по цял ден стоиш в нета и играеш лига? Газът ти дебел като самосвал.